Šarina gaida išti sanas, aš smagista nani sanas, įram peja moro vykram, bumba, bumba, ba. Zanik se opopadam, opasa gaskite, vaša mara mi udri, gaida tam mi jazima. Peja moro igram bomba, dum bam bam.
Лакьяницку. Боче рада види мама, и ниц бы нам не бедяла, хоть бы нас разом видяла. И ниц бы нам не бедяла, хоть бы нас разом видяла. Еби шо це ти так за мной? Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей». Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас!